Зарязаха лозите в Сливополското село Ряхово. По традиция на 14 февруари всички лозари и винари се събраха и обиколиха от къща на къща, като приливаха с вино лозите за здраве и берекет. На събитието присъства и кмета на община Сливополе Валентин Атанасов. Ритуала по зарязване започна от къщата на избрания за цар миналата година Велико Добрев. Заради възрастта си той се направи отвод, за да даде път на по-младите. Кулминацията на обичая бе избор на цар на лозата. Предлагам да изберем за нов цар от нашите другари Иван Великов, който е добър градинар, добър овощар и добър лозар. И може да пи вино. И може да пи, да. И също така да му пожелая много здраве, обаче не знам какво ще кажете, съгласни ли сте? Да, аз сега да питам и него. Иван Великов, съгласен ли си да станеш цар на лозата? Приемам цялото царство с всичките тези хубави жени и мъже, които могат да ядат и да пият. Няма да ги карам да работят, само ще ги карам да ядат и да пият. Добре, да се веселят. Заповядай паспорта на лозата. След като поляха с вино за добра реколта, всички се качиха в каручката и се отправиха към дома на новия цар Иван Великов. Сме живи и здрави, да даде Господ, да бъде годината добра, да няма градушки, да няма слона, да няма мана, всичко да бъде добре и да направим, да напълним поставите с грозди, да направим хубаво вино, да го пием с приятели. И при спрага на портата да се излива. Да го пием с приятели за кръщенета, за сватби, за рождени дни, само за хубави поводи. Поводи. Дай Боже. Да. Айде. Както повелява традицията, стария и новия цар отидоха в дома на кмета на селото, където отново зарязаха лозата и преляха вино за здраве и берекет. Кмете, до година да набереш един тон грозди, да направиш 80 кг вино. Да. И да идем тук с мекончи, да идем да пием. До година няма, ще го изпием на центъра на селото. Да, веднъж ще го изпием и там. Стига да има. Стига да има. Дано да няма. Да няма лошо. Да няма лошо. А, така. Дадо ми областта. Тук случайно сме. Не сме го избрали. Айде, дано да е берекет. Да, да полеем и тази млада лоза. Да порасне, да стане голяма, тук да прави сянка, да може да има къде да пием, къде да сядам и да черпим.